Уважаеми драги сестри, добре дошли в Божия дом и тази неделя. Ще ви помоля да се справим, да ви чуем думите, писаните думи от Божието Слово, Псалом 89-ти. Ти имаш крепка мишца, силна е ръката ти и издигната е десницата ти. Правда и правосъдие са основа на престола ти. Милост и истина ходят пред Твоето лице. Блажени хората, които познават възклицанието на кръбите. Те ходят, Господи, светлината на Твоето лице. Твоето име се радват всеки ден и с правдата Ти се издигат, защото Ти си слава и силата им и с Твоето благоволение ще се въздигне нашият рок. Святи и праведни Боже, да, ние разчитаме на Тебе, не на нашата правда, но на Твоята. И затова сме оставили всичко и сме дошли в утрото на този свят неделен ден, да потърсим Твоето лице в Твоя храм, да чуем тръбите и да хвалим Святото Ти име. Дошли сме, за да чуем и Твоето Слово. Молим Те, Господи, да бъдеш до всеки един от нас, да присъстваш на това място. Молим Те, Господи, да бъдеш сред нас и да приемеш нашето хваление в името на Господ Исус. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Ще спеем някакви песни, в които ще ни води нашето хваление, които ще бъдат изписани на екрана. Thank you.
слава, Христос възкръсна, Христос свети. И в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи. Аз съм съжалявал закона на Господа, и неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяква. Във всичко, което върши, ще бъде успява. Не е така си честивите, а те са като плявата, която няма да повярва. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведника. Защото Господство забравява пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде помилен. Това казва Словото на Бога. Нека да продължим да го хвалим с още една песен преди прочита и проповедта. О, защо аз гневни думи? 512 песни от сборника с евангелски песни. Yeah.
послание на апостол Павел към църквата в Коринт. Първата глава от 13 до 17 стихове ще бъдат основа за нашата проповед, но аз ще започна прочета от стих 10. Моля ви се, братя, заради името на нашия Господ Исус Христос, всички да говорите в съгласие, да няма раздори между вас, а да бъдете съвършено съединени в един ум и в една мисъл. Защото някои от хвойните домашни ми откриха за вас, братя мои, че ме помежду ви имало распри. С това искам да кажа, че всеки от вас казва, аз съм Павлов, а аз Аполосов, а аз Кифов, а пък аз Христов. Нима се е разделил Христос? Павел ли беше разпънат за вас? Или в Павловото име се кръстихте? Благодаря на Бога, че не съм кръстил никого от вас, освен Крисп и Гай. Да не би да каже някой, че сте били кръстени в мое име. Кръстих още и дома на Стефани. Освен тези, не помня да съм кръстил някой друг. Защото Христос не ме е пратил да кръщавам, но да проповядвам благовестието, не с мъдри думи. Да не се лиши Христовия кръст от значението си. Амин. Велики и святи Боже, благодарим Ти, Господи, за Твоето Слово, благодарим Ти за църквата, благодарим Ти за всеки един от нас, който си призовал от тъмнината в Своята чудесна светлина. Благодарим Ти, Господи, че можем да дойдем като деца пред един небесен баща и да очакваме Твоето присъствие, благоволение и благословение в нашия живот. Молим Те тази сутрин да ни говориш чрез това Слово. Молим Те, Господи, да ни насърчиш, да ни изобличиш, да ни помогнеш да излезем научени на нещо от Тебе, от този храм. Молим Те да благословиш всеки един от нас с нашите нужди, радости, проблеми, болки, притеснения, страхове. Господи, Ти знаеш през какво преминаваме, от какво страдаме, за какво се радваме, за какво копнеем, за какво мечтаем. И Те моля, Спасителю, да бъдеш този добър Господ, открит, както си открит в Твоето Слово, и да минеш покрай всеки един от нас, да ни утешиш с Твоята бащина ръка, да ни насърчиш, да ни помогнеш, Господи, да обръщаме лицето си към Тебе и да се стремим, да купнем, да Те познаваме по-добре. Моля Те да благословиш църквата на това място, да й помогнеш, Господи, да бъде фар за Твоята истина. Благослови амвоните в нашата страна и Твоите служители, които ще проповядват Твоето Слово. Благослови онези, които пътуват, за да проповядват днес. Благослови тези, които ще слушат, Господи, нека те да чуят Слово от Тебе, а не от хората. Господи, моля Те, благослови нашите усилия да достигнем нашите приятели, близки, роднини с Твоето Слово. Нека то да дава плод, защото ние обичаме тези хора, а те не те обичат и страдаме заради това, Господи. Молим Те да ни помагаш да разчитаме на Твоето водителство всеки ден. Благослови народа ни, Боже. Просветлявай го и нека да му създавай му купнеш за истината, купнеш за Твоето Слово. Благослови онези, които си поставил да ни управляват, ние знаем, че всяка власт е от Тебе. Затова Те молим и за тази. Молим Те за страх от Господа, за страх от Тебе, Господи. Благослови мирът по земята. Нека да има мир в конфликтните точки, там, където хора страдат и губят живота си. Давай мир там, където е невъзможно да има мир, Господи, защото Ти си князът на мира. Молим всичко това в славното име на Господ Исус Христос, който ни е научил да казваме всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Амин. Благодаря. Може да вземете вашите места. Днес неделното училище отваря своите врати за новата учебна година. Ще помоля неделните учителки
да излязат напред. Деца, ако има, да излязат напред, да се помолим за тях. Господ да ги благослови, докато учат Божието Слово. Айде, народе, моли още. Нека се молим. Свети Господи, благодарим Ти за децата в тази църква, защото те са бъдещето. Благодарим Ти, Господи, и за хората, които са се посветили да ги учат на Твоето Слово и на Твоите истини. Молим Те тази година Ти да ги научиш на нещо ново, както децата, така и тези, които им преподават. Моля Те да ги благословиш със своето присъствие, моля Те да израснат много, да научат много за Тебе и Те моля, Господи, Твоя Дух да ги ръководи, да им даваш мъдрост и да им помагаш да Те слушат и да Те следват. Благослови неделното училище и неговите занимания през цялата учебна година. Това молим заради Христос. Амин. Бог да ви благослови и приятни занимания. Днес сред нас има едно по-голямо дете, което е било част от това неделно училище, обаче сега ще отива да учи на по-различно, по-голямо училище. Брат Сами, може ли да излезеш напред? Този висок, снажен мъж ще ни напусне във вторник. Надявам се, не завинаги. Как се чувстваш? И много добре се чувствам. Вълнувам се за това, което предстои. Къде ще учиш? В Мюнхен. Отива чак в Мюнхен. Представете ли си? С Ryanair ли ще пътуваш или? С Wizz Air. Света. Нека да се помолим за него, Господ, да го благослови и да го пази. Святи Боже, благодарим Ти за Сами. Благодарим Ти, че Той е Твое дете, което Те обича и ние сме виждали тази любов, тази искрена вяра. Господи, моля Те да го пазиш. Моля Те тогава, когато му липсва семейството, църквата, родината, Ти да бъдеш този, който да го утешаваш и да му помагаш да гледа към Тебе, да обича Тебе, да търси Тебе тогава. Господи, благослови църквата да не престава да се моли за него. Давай му успехи в това, което започва да учи и нека там, където си го поставил, там, където ще го поставиш, той да носи слава на Твоето свято и достойно име. Благослови го, благослови неговите родители. Моля Те, Господи, да го пазиш и да го съхраняваш близко до Твоето сърце. В името на Исус. Амин. Успех. Това беше тук. Уважаеми брати и сестри, тези стихове, които прочетохме от първото послание на апостол Павел към църквата в Коринт, са отговор, лекарство, хапче за лекуване на кликите, които се заформят в църквата в града. Нездравите кръгове от приятели формирали се около водачи в това Божие семейство. Издигащи тези водачи на пиедестал по-високо, отколкото трябва. Хора, които вместо да гледат на Христос, вместо да живеят за Христос, са се вперили в човеци като тях. Издигнали са ги даже на нивото на кръста. Или пък хора, събрали се около водачи, които лесно могат да манипулират, за да прокарат своята църковна политика. Колкото повече такива кръгове, такива клики съществуват в църквата, толкова повече църквата е разделена около имената на грешни човеци. Толкова повече Христос не се проповядва. Толкова повече кръста се омаловажава. Затова апостол Павел е загрижен за състоянието на църквата в Коринт и пише тези редове.
Именно за това той призовава членовете на църквата в Коринт да се върнат към най-обединяващия фактор – кръстът на Господ Исус Христос. Нищо не е по-обединяващо от кръста. Нищо. Всъщност кръста е онзи фактор, който побеждава всички разделения и всички манипулации, на които сме свикнали да се наслаждаваме. Или поне някой от нас. Кръста Христов прескача всички препятствия, било то доктринални, било то личностни, било то църковно-политически. Апостол Павел пише в Галатяни 3 глава: няма вече юдеин, нито грък, няма роб, нито свободен, няма мъж, нито жена, защото вие всички сте едно в Христос Исус. Всички, които са едно с Христос Исус, би следвало да са и едно помежду си. Ако ние сме едно в Исуса, със сигурност сме от гледна точка на Писанието, то сме едно и един с други. То сме едно тяло, то сме един духовен храм, то сме невяста без бръчка и без недостатък. Или поне така следва да бъдем. И каквито и разделения, и каквито и личностни несъгласия да има между нас, те трябва да се поставят в подножието на кръста Христов и там да се подчинят на по-голямата реалност на обединението с Неговото име. В посланието си до Колосяните Павел пише, че църквата е място, където няма грък или юдеин, обрязан или необрязан, варварин, скит, роб или свободен. А Христос е всичко и във всичко. Тук той подчинява на Христа всички етнически и човешки поводи за разделение в Божия дом. Тук той казва, че Христос е все и над все. Казвам ви, аз и то отличен опит. Колкото повече се приближавам до Христос, толкова повече мога да изпитам единение със всеки един вярващ. А колкото повече съм отдалечен от Господа, толкова повече забелязвам различията с другия до мене. Толкова повече нездраво се отнасям с него или с нея. В Божията църква ние сме поставени един до друг. Зависими от Господ Исус Христос. Растящи в познаването му, естествено се приближаваме не само до неговия кръст, но и до сърцето на ближния. И това е съвсем нормален духовен процес. Той протича тогава, когато нашето вътрешно естество е устремено, е запленено от личността и делото на Спасителя. Точно обратното е също вярно. Тогава, когато незрелостта, тогава, когато плътщината вземе превес, то тогава църквата е разединена, объркана, неподвижна, несвойствено стояща на едно и също място. Тогава различията са толкова ясни, че всеки, който би се застоял в нея, ще ги види. Такова е състоянието на църквата в Коринт. Там хората са се съсредоточили върху други като тях, вместо върху Господ Исус Христос и върху Неговия кръст. Те са се оставили да бъдат запленени от вестителите на благовестието, нежели от същината на благовестието, Господа и Голгота и цената на спасението на всеки един от тях. Оставили са се да бъдат завладени от ръководителите в църквата, вместо от ръководителят на църквата. В резултат на това между тях има разпри, разделение, няма едно и също мнение, нито пък една и съща посока. Всеки харесва отделен водач и не мисли за цялото въобще. Не иска и да знае защо е умрял Христос. Това, което иска, е само и само неговия фаворит да спечели, неговата групичка да се разрасне, на неговата воля да е подчинено всичко. Заменена е вестта за кръста с вестителят на кръста. Заменен е човекът с Бог човекът. Затова в стих 13 апостол Павел задава три риторични въпроса, които би следвало да се отнесат, да опреснят паметта на коринтяните. Въпроси, които би следвало да накарат всеки вярващ да се замисли. На тях не би могло да се отговори по друг начин, освен с отрицателен отговор. Нима Христос се е разделил, пита Павел. Естествено отговорът е не. Нима Павел беше разпънат за вас? Разбира се, тук отговора пак е не. Или се кръстихте в името на Павел? Пак не.
А по начина и по конкретиката, с които апостола задава въпросите си, изглежда, че в църквата в Коринт отговорите и на трите въпроса е бил да. Когато в една църква има разделение, не след дълго се разбира, че за едната клика Христос е съвсем различен от Христос за другата. В Коринт той е бил разделен безпощадно за сметка на човешките стремежи и желания. Но не само това, а и за определени хора Павел се е разпънал за тяхното спасение. Тук вече виждаме водачът, ръководителите да са поставени дори на висотата на самия Спасител. Дотолкова са вперили поглед в човека, че в техните представи отсъства кръстната смърт на Христос. Няма страх от Него, няма боязън от Него, да не говорим, че любовта към Него се е изчерпала. Затова апостола пита вярващите, дали в Неговото име са били кръстени? Те толкова са се вторачили в Него, толкова са се вкопчили в Него, толкова голям авторитет е Той за тях, че за външен човек изглежда, че в Павловото име са се кръстили едва ли не християните в Коринт. Павел не се самоиздига, а иска да покаже, че плътщината на вярващите е толкова голяма, че те са го издигнали като преграда пред самия Господ Исус. Защото да се кръстиш в името на Христа е равнозначно да вярваш в Него, в Неговото свято име. Значи да си последовател до смърт на Него и само на Него. Значи Той да е твоя пръв и последен авторитет. Значи да зависиш само и единствено от Него. А сега? Сега всичко това е пренасочено към Павел. И не само към Павел, но и към Аполос, и към Петър, все човеци. Грешни човеци в човешка плът. Затова всеки вярващ трябва особено да внимава, когато се съотнася към който и да било проповедник или ръководител в църквата. Защото християните в Коринт са били обгрижвани от Павел, Аполос и Петър, най-добрите от добрите каймака на тогавашните проповедници и пастири на църквата. Тези, които не са проповядвали себе си, но Христос и то Него разпнат. Тези, които не са живели за себе си, но за своя Господ, за когото са били готови и дори са дали живота си. А поради своята незрялост и плътщината, вярващите в Коринт не са могли да надскочат имената и авторитета на Павел, Аполос и Петър. В техните събрания, в техните разговори, в техните общения, те не са могли да разговарят или разсъждават над имената на тримата си учители. Толкова много са ги почитали, та чак са се разделили заради тях. Не са мислили за своя Господ, който умря и ги спаси чрез проливането на кръвта си, а са се прилепили към Неговите последователи. Хора като самите тях, макар и с имена като Павел, Аполос и Петър. Това само по себе си, тъй като е неправилно, не е позволило на църквата да бъде жива и сплотена около Христос. А напротив, спряло е я в духовно отношение, поставило в духовна стагнация, в невъзможност да се разгъне и да бъде полезна и ползотворна, както за своите членове, така и за обществото около себе си. Вредно е за една църква да се вглежда само навътре в себе си. Тогава тя не е свободна да види жътвата навън, която е изобилна. Но е пагубно. Пагубно за църквата, когато вътре в нея има фракции и клики и те не й позволяват дори да погледне вътре в себе си, камо ли да се поинтересува за погиващия свят. Такава църква не може да расте духовно. Не може да се развива, не може да се грижи не само за себе си, а и за разпространението на благовестието. Затова апостол Павел задава тези три риторични въпроса. Иска с тях да предизвика вярващите да се замислят. Кой е авторитета в живота ми? На кого служат? Кого обичат? На кого се кланят? На Господ Исус, който умря и ги изкупи с кръвта си? Или на Павел, Аполос и Петър, които са само обикновени вестители на тази истина за този Спасител.
След това Павел продължава в стих 14 да говори за своята дейност в църквата. Благодаря на Бога, казва той, че не съм кръстил никого от вас. И после се спира за момент и пише: освен Крисп и Гай. Той е доволен, че не е кръстил много хора в Коринт, за да няма повод за такава погрешна привързаност към неговото име. Нека не забравяме, че апостолът е основател на църквата в Коринт. В 4 глава той ще припомни на християните, че е и ще бъде винаги техния духовен водач, баща и водач. Този, който Бог е използвал, за да донесе спасителната вест в града. И това е нещо хубаво. Всеки вярващ трябва да има до себе си един духовен брат, за сестрите духовна сестра, пред който той да е по-спокоен, да се отпусне повече, да споделя повече, да общува повече. Но Павел иска да предпази християните в Коринт, да не го издигнат в култ, тяхното съзнание да е отделено за Бога в Христос. Тяхната мисъл да бъде как да прославят Христос, а не Павел, Аполос и Петър. Дали в нашата църква има подобна опасност? Ако някой от водачите в църквата, независимо дали председатели на духовния съвет или на настоятелството, действащи или недействащи пастири и дякони, ни насърчи да направим нещо, ще го сравним ли първо с Библията, с нейните принципи, или ще го извършим без да се замислим? Само защото той го е казал. Много често се чуват изрази: ми не знам, нека пастира да каже. Или: не съм сигурен, че си прав, ще питам пастира. И тук не става дума само за духовни въпроси или трудни пасажи от Библията. Става дума дори за тривиални въпроси, съжалявам, че трябва да го кажа, свързани с дрехи, обувки или вещи от хуманитарните помощи. Става дума и за неща от живота, които всеки що годе би следвало да разбира. Но нека пастира да каже. Уважаеми братя и сестри, ръководителите в църквата не са Христос. Те не са водачите на църквата. Те не са дори служителите на църквата. Те са служители на Бога в църквата. Самата църква е на Христос. Както тази в Коринт, така и тази на улица Солунска 49. Няма по-голям авторитет от Него и Неговото Слово. Ние всички сме равни, наравно подчинени на Христос и заедно единни в Христос. Така следва да изглежда всяка истинска църква, принадлежаща на Господа. Затова Павел казва, че той е само обикновен човек, кръстил в Коринт Крисп и Гай. От 18 глава на книгата Деяния на апостолите можем да прочетем, че Крисп е бил началника на синагогата в Коринт. Когато Павел проповядва Словото, Светия Дух обръща сърцето на този човек, влиятелен човек в града. И както казва текста, повярва в Господа с целия си дом, и мнозина от коринтяните, като слушаха, вярваха и се кръщаваха. Стих 8. Крисп е плод на неустоимата Божия благодат за църквата в Коринт. Той е бил водач на синагогата. Сега е дете на Христос. Дете на този Месия, за който е проповядвал от Стария Завет. А Гай е вероятно гостоприемният християнин, споменат от Павел в Римляни 16 глава 23 стих. Този, който е отворил дома си за апостола и го е хранил и му е прислужвал за тази година и половина престой в града. Съвсем естествено е Павел да има по-близки взаимоотношения с тези двама души. Крисп е вероятно първият обръщеник от проповедта на Павел, а Гай е човека, когото е живял за година и половина. Сигурно той ги е кръстил, и то с голяма обич. Това е все едно пастиря да кръсти своите собствени близки. Тази е причината той да ги споменава. Това е толкова естествено, с други думи казва апостола, че всички вие трябваше сами да се сетите. Причината, поради която апостол Павел е кръстил толкова малко хора, е записана в стих 15. За да не каже някой, че сте били кръстени
в моето име. Изглежда той е видял опасността от подобни нездрави взаимоотношения и е предоставил себе си преди всичко на проповядването на благовестието, а е назначил други хора, които да извършват кръщенията в църквата. Както ще видим и по-нататък, това е било и призванието му, дадено му лично от Господ Исус Христос, да бъде преди всичко проповедник на Словото и основател на църкви. И докато пише той тези редове под въздействието на Светия Дух, изведнъж си спомня, че е кръстил още някой. За да бъде напълно честен пред своите братя, Павел споменава и Стефаниновия дом. За него ще говори в 16 глава на края на това послание, 15 стих. За да не може някой да каже, че той си има фаворити, апостола слага картите на масата и с откритост и честност говори и за трети случай на кръщение. След това заключава: освен тях, не помня да съм кръстил някой друг. Забележете как постъпва апостол Павел. Още преди събитията да се случат, той взема превантивни мерки. Прави всичко възможно, което човек може да стори в такива обстоятелства, да предпази себе си и църквата от нездрави опити да се издигне обикновения човек до ранга на Христос. Взема предпазни мерки, да не каже някой, че това е църквата на Павел, църквата на Аполос, църквата на Петър. Опитва се да насочи своите събратия да гледат пастиря началника, сам Господ Исус. Много трябва да се внимава, когато се увличаме по авторитетите на този или онзи църковен водач. Лесно е да попаднем в примка на своите страсти и да го издигнем високо. От друга страна, ако си ръководител, много лесно също можеш да попаднеш в капана на величието и на харесването. Подобно на апостол Павел, трябва да можем да ги предвиждаме и да бягаме от такива неща. Наскоро чух за думите на един мисионер от нашето минало, който явно бил добър проповедник. След службата, когато се поздравявал с хората, една сестра го похвалила: брат, искам да ви кажа, че словото ви беше възхитително, отлично. А той е отвърнал: да, преди малко и дявола ми прошепна същото. Най-силната противоотрова, най-подходящото хапче за кликите и разделенията в църквата е да си държим погледа към кръста и към заместническото дело на Христа на Него. Нищо друго не би могло да ни обедини. Нищо друго не би могло да даде мир помежду ни. Нищо друго не би ни съживило и направило близки и сплотени, та заедно в Христос да живеем и да проповядваме за Него и за Неговото величаво дело. Земята под кръста е равна. Там и всички ние сме равни. В света не е така. Различни сме в нашите професии, различни сме в училищата, в университетите. Всеки един от нас има различен социален статут. Едни са високопоставени, други не. Едни са високообразовани, други не. Едни са по-заможни, други не. Дори когато служим на Бога в църквата, имаме различни дарби и сме в различни служения. Но от гледна точка на нашето спасение и на нашето изкупление, от гледна точка на Божията благодат, ние всички сме едно в Господа. И в това се състои красотата на църквата. Понеже Бог ни е избрал от предвечността, Той ни е събрал различни, както по възраст, така и по пол. Както сме различни по образование, така и по характер и така нататък. Но единственото място, на което могат да се съберат толкова много и различни хора, е в красивия и шарен килим на църквата. Хубаво е да си поставим за цел да обичаме различния, да служим на различния, да се грижим за различния, защото по този начин се изявява чудното единство в троичния Бог, в когото вярваме. Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Лицата в Троицата не са различен Бог, но са едно и с това ни нудят и ние да сме едно. Църквата в Коринт не се справи с тази задача. Затова Павел трябваше да им обърне внимание кое е най-важното нещо в едно служение. Кое е най-важното нещо и в неговото служение.
и кое трябва да заеме централното място в живота на всяка една църква и на всеки един християнски живот. В стих 17 той пише: защото Христос не ме е пратил да кръщавам, а да проповядвам благовестието. Не с мъдростта на думите, за да не би кръстът на Христос да се лиши от значението си. Апостолът започва с нещо отрицателно. Христос не ме е пратил да кръщавам. Причината не е, че Павел не отдава голямо значение на кръщението. В стихове от 13 до 17 той споменава 5 пъти тази дума. Това е да покаже най-малкото, че кръщението е нещо важно както за църковния живот, така и за живота на всеки вярващ. Но кръщението не спасява, любезни брати и сестри. Независимо дали съм кръстен като бебе или като възрастен, кръщението няма да ме отведе във вечността. То е белег на завета между мен и Бога. Но ако не е придружено със спасително покаяние и жива вяра, нищо не ме ползва. Както обрязването в Стария Завет не е ползвало невярващите юдеи, така и новозаветния белег на завета не би ползвал никого, ако не вярва и не се е покаял за греховете си. Църквата може и се разделя на базата на доктринални различия. Различия по маловажни учения, като кога ще дойде Христос втори път, кръщението с пълно потапяне ли или не, само вярващи ли трябва да се кръщават и други. Много лесно хората се разделят за второстепенни неща и църквата страда именно поради дребнавостта на мнозина в нея. Затова апостола казва, че той не е изпратен преди всичко да проповядва за кръщение и треби, а е изпратен за нещо друго, а да проповядвам благовестието. На гръцки език това е една дума. И тя означава да споделя благовестието, да евангелизирам, да съм глашатай на добрата вест за Христос и Неговото царство. Това е мотото на Павловия живот. Това е неговото символ верою, да носи веста на Христос до онези, които не го познават. За това той съществува. Да сподели добрата вест, че Светия Бог прощава на грешници чрез кръвта на своя възлюбен син, че има спасение за всеки, който вярва в тази прекрасна вест, за всеки, който обича този прощаващ спасител. Вест за това, че грешникът, когато умре, може да бъде спасен от справедливия Божий гняв и да има прекрасната възможност чрез вяра в Христос да влезе в радостта и покоя на вечността. Вест, която казва, че Господ Исус Христос бе роден от девица, живя един безгрешен живот, остави се да бъде разпнат на кръста. Там, чрез своята смърт, той плати за твоя и за моя грях. Там примири грешника с небето. Там умилостиви Божия гняв. И всеки, който би повярвал в неговото име, ще бъде спасен и помилван в деня на съда, както е спасен и помилван още на тази земя. Той бе погребан в гроба, но на третия ден Бог го възкреси от мъртвите и го постави от дясната страна на своето величие, за да се носи тази спасителна вест и той, живият Бог, да свидетелства за себе си чрез вярващите неговите вестители. За нея никой с нищо не може да заплати. Никой не може да я заслужи и да бъде спасен. Следователно, никой не може да има претенции за първенство в църквата и извън нея. Затова разделения не бива да съществуват. Защото няма по-величава вест от тази. Няма по-обединяваща реалност от тази. Няма по-приобщаваща новина от тази. За нея си струва да презреш разделенията, кликите, раздорите, разцепленията. За нея си струва да дадеш и живота си дори. Затова живее апостол Павел. Затова и умира. А ти? А аз? За какво живеем ние? Ако трябва с една дума да определим своето мото на живота, какво ще бъде тя? Кръщение? Второ пришествие? Павел, Аполос и Петър? Или нещо друго? Нека изпитаме себе си. За какво живеем? За кого живеем? Към какво сме се устремили? Къде е крайната цел на живота ни? Какво искаме да постигнем в него?
И ако случайно се объркаме, нека да помним заместническата смърт на Христос. Никога не бива да излиза от фокуса на нашата обхода в църквата. Заместническата смърт на Христос не бива да заема второ място в нашите взаимоотношения в църквата. Заместническата смърт на Христос не може да бъде приравнена с която и да е клика, с който и да е кръжец. Тя е високо издигната чак до престола на Отца. И през нея Той ще съди живите и мъртвите в края на века. Апостол Павел знаеше много добре тази истина. Затова той каза на своите братя и сестри в Коринтската църква, че не е дошъл да кръщава. Кръщението е важно, но то е второстепенно. А е дошъл да проповядва Христос. Да живее всеки ден с милостта за своя Господ. Мисълта за своя Господ. И за това как най-добре да предаде Неговата спасителна вест на другите. Тогава, когато погледът ни е към Христос и чрез Неговите очи ние гледаме погиващия свят, много рядко ще се замисляме да се разделяме, да се разцепваме за маловажни неща. Ще знаем, че хората погиват за цяла вечност и няма време за дребнавости и караници. Ще знаем и ще се съгласим с нашия Господ, че нивята са вече побелели и че е време за жетва. Тогава ще разрешаваме духовните си проблеми по различен начин. Ще разходваме църковните пари по различен начин. Ще се събираме на групи по различен повод. Накрая бих искал да обърнем внимание на последните думи от стих 17. Там Павел пише, че е важен и начинът, по който живеем за Христос и предаваме Неговата спасителна вест. Не ни е дадена свободата да си живеем както искаме или да споделяме благовестието както си искаме. Павел казва не с мъдростта на думите, за да не би кръстът на Христос да се лиши от своето значение. С други думи той казва на църквата, че начинът, по който тя проповядва или живее за Бога, не бива да привлича вниманието на другите към нея, в погрешния смисъл от това понятие. Не трябва да предаваме благовестието така, че вниманието на другите да е върху нас. Вестта е много по-важна от всеки един от нас и от всички взети заедно. Затова благовестието не бива да се живее и проповядва по забавен начин, който чеше ушите на слушателите. По начин, по който не се говори за греха, не се предизвиква ума, не се адресира сърцето, а се манипулират хора в една или друга посока. В съвременния християнски свят можем да се нагледаме на много такива уж проповедници на благовестието и на такива уж християни по църквите. Апостолът ни предупреждава да не ставаме такива и даже да не се и опитваме да го правим. Когато нашия живот в църквата и извън нея се базира на мъдростта, на думите и на способностите ни, на преживяванията ни, тогава кръстът на Христос се лишава от своето спасително значение. Тогава силата на веста се приравнява до нула. Тя вече не е спасителна, защото е втъкана в човека, а не е насочена към източника – Христос. Само Светия Дух е този, който чрез благовестието може да спаси човека и да го насочва, да гледа винаги на кръста Христов. Тогава разделенията са доведени до минимум. Тогава Христос е в центъра на живота на църквата и на всеки вярващ. Кръстът Христов е хапчето, което трябва да вземаме всеки ден, за да живеем подобно на Павел за благовестието на нашия Спасител. Нека Бог да ни благослови и да не си забравяме това лекарство. Амин. Велики и святи Боже, благодарим за Голгота. Благодарим за кръста, благодарим за жертвата, благодарим за смъртта Ти и за възкресението Ти. Благодарим, Господи, че можем да се надяваме при Теб да дойдем и да видим Твоето величие и то да ни сплоти, да се обичаме, защото Ти ни остави този светъл закон, както пяхме. Благослови ни за това, заради Христос. Амин. Thank you.
следват редовните съобщения. Нашите богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа на това място, всяка неделя вечер от 18 часа в учебното богослужение. Молитвените събрания са всяка сряда от 18 часа. Има групи за изучаване на Библията. Неделното училище вече започна своята работа. Библиотеката към църквата ще работи отворена всяка неделя от 11 до 13 часа. Кафе-книжарницата също работи през седмицата. Тук имам още много съобщения. В книжарницата може да закупите новата книга на професор Карин Анакиев, Христовата жертва, това за което говорихме, Евхаристията или Господната трапеза и Църквата, както и други книги. На 14 този месец, т.е. събота, от 10 часа в Евангелската съборна църква в Пазарджик ще се проведе женска конференция. Темата ще бъде Исус и аз. Говорителка ще бъде сестра Кирил Кръстоицева. Нека да се молим това събитие да насърчи нашите сестри. А тези, които искат да се запишат, не знам дали има все още възможност, но нека да се обърнат или към сестра Стефа Николова, или сестра Маргарита Алексеева. На 10 декември ще излезе от печат комикса Action Библия или Библия Действие, може би. Тя е хубава иллюстрирана библия за деца и юноши, за по-големи деца, може би. Цената ще бъде само за 50 лева, само до края на месец октомври, иначе нейната цена е 80 лева. Така че който иска да си закупи, може да се обърне или към мен, или към членовете на ръководството. Ще отбележим на 29-ти в зала 1 на НДК от 18 часа, 500 години от реформацията, който ще бъде свободен, голям концерт, голямо събитие. Заповядайте да отпразнуваме заедно тази забележителна годишнина. Следващите 500 години там ще можем да съберем същия състав. Организатор е Обединение Евангелска църква. Извънредно общо събрание ще се проведе на 15 октомври за избор на касиер на църквата веднага след богослужение. Настоятелството ще има своето заседание утре от 19 часа. И сега искам да ви направя едно специално съобщение. Ще има семинар, който ще бъде проведен от Slava Gospel Association тук в другата събота от 9 часа. Т.е. тази събота, която идва от 9 часа, извинявайте, на 14. Семинарът е под заглавие Обзор на Библията или преглед на Библията. Това е преглед на цялото писание, което ще акцентува върху това, коя книга, кога е написано, по кое време, кои са читателите, за какво се говори в нея, кои са главните теми. Много е хубаво, семинара ще е за всеки един от нас. Много е хубаво членовете на ръководството да присъстват, много е хубаво сестрите от неделното училище и така нататък. Но аз мисля, че всеки един от нас ще научи нещо за контекста, за времето, в което се развиват определени библейски събития, ако знае къде попадат те в историята на човечеството. Защото много пъти нещата ние ги четем, ама не можем да ги свържем с дадено конкретно историческо събитие. Ще ви дам пример. Например, с посланието на Яков, което ще разглеждаме до вечер с Божията помощ. То е писано 62-63 година след Христос. Само 7-8 години преди падането на храма, преди падането на Ерусалим. Вярващите са били изкушавани, вярващите евреи са били изкушавани и са били под натиск от своите сънародници, които не са били християни, да участват заедно в това, тази съпротива срещу Римската империя. И те са под натиск да направят компромис със своята вяра. Да не следват своя спасител, но да има друг цар. И ако знаем това, ние разбираме с какво се борят хората там. Защо Яков, брата Господен, пише тези думи, които пише. Така че заповядайте, много ще бъде интересно. Надявам се да се насърчим заедно. Събота от 9 часа. Ще завършим нашето богослужение с песента
любовта предстолва свързване с едно. Те са номер 519-та от Сборника Севангелски песни. По времето на която ще видим епископ със нуждите на Божието дело на това място. Църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.